Предайте кораба или лошо ви се пише! Двойки ли ще ни пишеш? Кои двойки, бе? Присъди! Сега вземи микрофона и това, което ти е най-приятно за розовата пантера, го изпълни по най-артистичния начин. Давай! О, тигре, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари? Стари бабички. Каква ще станеш като пораснеш голяма? Полицайка. Защо искаш да станеш полицайка? Да убием някой. А какъв ще станеш като станеш голям? Дилър. Дилър! Чакай сега, това е много странна професия. За първи път чувам дете да иска да стане дилър. И какво означава да си дилър? Кой дилър познаваш? Кой е дилър? Станчо е там. А, Станчо е дилър. И ти искаш да станеш дилър като Станчо. Да. И